Добър ден! След обед ще е хладно, а вятърът постепенно ще отслабне. До края на деня облаците от запад ще продължат да намаляват. Все още ще превалява над източните Родопи и крайните източни райони. При вечер валежите навсякъде ще спрат, а през нощта отново ще се заоблачи. С северозападен вятър ще продължи да навлиза по-студен въздух. Максималните температури ще са доста по-ниски от вчера, от 11 до 15-16 градуса. В София очакваме стойности до 12. Плейните ще духа умерено по високите части и силен северозападен вятър. Максималните температури по върховете ще са от минус 5 до плюс 3 градуса. Облаците ще са повече над източните части на Стара планина и Родопите, където валежите също ще спират. Обширна област на ниско атмосферно налягане с няколко центъра е причина за валежите от дъжд и сняг на много места в Европа. От север продължава да се спуска студен въздух, който обхваща почти целия континент без край. Крайните източни райони. Студът достигна и Балканите, но преминава бързо на изток. В източна Европа и днес остава топло с температури между 15 и 20 градуса. В останалата част от континента максималните са около 10 градуса. У нас утре от запад ще започне ново заоблачаване без съществени валежи и промяна на температурите. В четвъртък преди обед ще е слънчево, а след обед с валежи. В петък облаците ще са повече, а преваляванията ще са по-продължителни. Събота ще започне валежи и ще завърши със слънце. В неделя ще е предимно слънчево, но пък хладно. Хладен ще е и днешния следобед с повече облаци над източните райони. По-подробна прогноза за времето може да научите на мобилното ни приложение. Такова време ни очаква хубав следобед с Нова телевизия.